заповядайте, ние сме готови да чуем. Следващото стихче е за праднята. Това стихче има фенове, преди да си го започнал, като чувам. Както се вижда, ще го почваме. Праднята, тя спотайва се във всеки от нас. И да излезе, иде час. През всичко си минава. Да я спре, нищо не успява. Някой път излиза с гърмеж. Чуеш ли такова нещо, беше? Ако излезе тихо, в носа ни удря силмрук. И така разбираме, че е тук. Най-силна, тя е лятно време в автобуса, който много друса. Невидима, неуловима, праднята, страшна сила има. Който в автобуса е от нея пребледнял, той силата е осъзнал. Това стихче ми хрумна, след като в рейса усетих подобното нещо и затова го написах. Оттам дойде идеята. Писане на стихотворение от натура, се казва. Да, може да се каже от натура. Да, ода за праднята не бяхме чували още.